Всички имаме яйца останали от Великден. Ако се чудите какво да ги правите, вижте тази рецепта. Ще си направим една разядка от тях с кисели краставички, сирене, цедено мляко, горчица и малко червен пипер. Ще ги разрежа на две, ще им извадя жълтъка и ще го смеся с останалите съставки. Ако не ви се занимава да ги пълните, може направо да нарежете целите яйца с белтъка и да си направите разядка. Сега нарязвам киселите краставички на ситно, ще ги сложа към жълтъците, след това ще натруша сиренето и ще смеся всичко заедно. Сложих сиренето, цеденото мляко, горчицата, завършвам с червения пипер, разбърквам и сега ще напълня яйцата. Завършвам с още малко червен пипер, магданоз и нашето предястие с варени яйца е готово.